В следващите минути ще ви разкажем една история за доброто. Разбира се, вие също имате право да се включите на страницата ни във Facebook. Следващия ни гост е холандец, който от десетина години живее в България. Тук е не само за да живее, да работи, да бъде със своето семейство, но има и няколко каузи. За една от тях ще ви разкажем сега. Патрик Смитьойс, добро утро. Разкажем конкретно за идеята, която ти вече реализира. Mm-hmm. От около месец си направил нещо като училище, съвсем доброволно, независимо от това, което прави държавата. Mm-hmm. Училище, в което да се обучават IT специалисти, независимо от това откъде идват, бедни ли са, богати ли са, българи ли са, роми ли са, турци, всички имат възможност да се обучават в това IT училище. И то без пари. И то без пари. Да. Да видим историята, малко повече за него, а след това и за идеята и каква е целта в нашото студио. Самоков, на метри от основното училище Христо Максимов, има едно алтернативно място, което събира ученици след часовете и им преподава уроци по информационни технологии. От това как да си включиш компютъра до основи на програмирането. Учениците в прозорци към света не идват по принуда, а са желание да научат повече. И то безплатно. Здравейте! Как сме? Готови ли сме за работа? Елена е учител от 14 години. Дошла да преподава тук, защото учениците идват с желание. Няколко пъти ги заварих долу пред вратата, отворили тетрадките и се подготвят за часовете, което беше, нали, наистина важно за мен, защото за един учител е много важно, нали, интереса на учениците, това, че те идват с желание всеки път, без да закъсняват, не пропускат, извиняват се, бързат. За мен е просто удовлетворение за работата, за това какво им преподавам и че има интерес към това, което преподавам. Нещо, което не и се случва често в държавното училище. В този час курсистите имат за задача да направят заглавната страница на уебсайта, макар и само за няколко месеца. Вече научили много. Георги е най-малкият в групата. Наскоро навърши от 10 години. Идва тук, защото иска да научи много повече за света на информационните технологии. Аз от доста време искам да се науча да правя сайтове, но в нас не мога да се науча да ги правя и тук ми помага да ги науча по-лесно. В училище, да, доста е шумно. Не всичките искат да учат, например, от това, където взимаме. Докато тук сме се събрали да учим всичките това, което искаме. За училището се заговорило бързо. Отворило врати през февруари, напливът бил голям. Идват и деца от близката ромска махала. Отново без някой да ги кара. Просто използват тази рядка възможност. Училището отвори врати в началото на 2015 година. И за броени месеци, само за близо 2 месеца, имаше вече записани над 250 ученика. Курсовете, които предлагаме, са 3 вида. Освен това, нашите учители са много добре квалифицирани. Те всички са от Самоков, познават учениците, учениците познават тях, имат си доверие и учат сериозно. Рени завършила университет, но така и не овладяла компютрите. Не може да си намери работа, но вече направила първият си сайт. Аз съм учил в университет, ама нямам толкова много познания, колкото тук. Като ги научиш тия неща, какво искаш да ти се случи с живота? Ми като научи нещата, да програмирам или уеб дизайн да се занимавам. Ако се справят добре на изпитите в края на това ниво, могат да продължат с безплатните курсове. Има шанс и да получат предложение за работа. Наистина прозорци към света, след едно малко повече от месец обучение може да отвори към тях прозорците към света, учейки ги това как да си пуснат компютъра, това как да използват Google, как да използват Skype, за да видят роднините си, които не живеят в Самоков, внуците си и да си отворят поща, как да контактуват, имат вече Facebook акаунти, свързват се с мен, пишат ми съобщения, когато не идвам в Самоков. Не виждаме толкова доброто около нас и просто всяко нещо добро, което се случва за нас е изненада.
А иначе, то, доброто, обединило още много хора. Общината дала сграда, която пустеела с години. Събрали компютри и маси от оттам, сглобили ги и първият звънец ударил. Училището скоро може да се окаже тясно за всички желаещи. Дай Боже да се окаже тясно. Първо да ни кажеш защо реши да обучаваш българи като IT специалисти. Да, това е много дълга история. От, да ви кажа, когато съм пътувал всичките тези години с България, винаги съм се ядосал, че се вървим назад. И освен една малка шепа хора в големите градове, най-вече в София, за които живота е добър, нали, по-голямата част на... Особено в провинцията хората живеят в фантастична мизерия. Просто направо да си го кажа. Няма пари, няма работа. И проблемът според мен е още много по-голям от това, че в момента хората нямат работа и нямат пари. Защото де-факто няма план за България. И даже утре да дойде някой съвсем съвестно да ни управлява. Вече сме изпуснали едва ли не всичките влакове, според мен, защото нашите колеги държави в източния блок, предишния, те са светлини години пред нас вече. И единственият начин да излизам от тази фантастична криза и с нещо много оригинално, с нещо съвсем ново. И според мен именно IT сектора ни дава тази възможност. А защо Смолен? Не Смолен, Самоков. Самоков, да. Не, Самоков, защото първо е близо до София. Си е малко граче, има всичките проблеми, които ги има в всяко едно малко граче в България. И за нас това е добър пилотен проект, да речем, защото нашите амбиции не спират тук, в Самоков. По принцип сме направили един анализ, ако намерим парите, бихме направили подобни училища в 50 места в България. Само да кажем, че твой бизнес няма общо с образование, с IT технологии. Ето тази дама Дани, която видяхме в репортажа. Тя работила много години в сферата на образованието. Тя де-факто е движещата сила в училището. Но по принцип не, моят бизнес не е свързан по никакъв начин. Как финансираш училището? Еми със собствени средства, но това е момента именно, за което, нали, съм много благодарен да съм тук, да го разкажа, че именно сега, когато идват големите еврофинансирания, изведнъж се появяват много подобни проекти. И всеки втори ще иска да ви разкаже, че обучаването на хората струва изумително много пари или си е много сложно. И какво де-факто излиза, нали? Това искахме да разберем с това училище, че хич не е скъпо и хич не е толкова трудно. И, всъщност ти показваш не само на хората, които искат да инвестират в образование, но и на държавата, че желание да е необходимо и да, може да стане с малко пари. Да, абсолютно е така. Тоест този проект, освен в Самоков, може да го видим и в други градове. Еми, първо трябва да намерим малко пари, защото аз не съм в състояние да финансирам 50 такива училища. А какво ще се случи с хората след като излязат от тези училища? Видяхме и малки, и големи, и бедни, и богати. Наистина хора от най-различни социални среди. Еми, доста от тези ученици ще намерят направо работа след като приключат курса. Даже на мен ми се обаждат, бих казал, през ден от разни холандски фирми, които вече са настъпили тук на пазара в IT сектора, дали вече имам готови кадри за тях, защото гладът е огромен. Те получават ли някакъв документ за това, че са завършили училището? Еми, това е хубавото в IT сектора, въпреки че ще им дадем някакъв документ накрая. По принцип документ не трябва, защото такъв младеж, отивайки в някаква фирма, която се занимава с програмиране, пускат го на един компютър за 3 минути и ще разберат дали той става или не. Практически, да. Ще докаже умението. Тоест, ако сега също някой ни гледа, може да се запише. Самоков, разбира се. Да, може, въпреки че имаме един чакащи до, сигурно до август месец. В момента има 250 ученика в училището. Още 100 или още повече чакат, нали, техния ред да дойде. Но ще намерим време, ще намерим подходящо обучение за тях, за всичките. Колко време продължава само обучението, самия курс? Това много зависи от самия курс, но да речем, че реално е възможно в рамките между 7 и 9 месеца да обучаваш един човек, който няма нищо общо с програмиране, който няма предварителни знания,
до такова ниво да може да навлезе в една фирма и да е полезно там, полезен там да, да работи. Добре, ти и то за минимум 1000 лева на месец, защото в този сектор заплати реално под 1000 лева почти няма. Говориш като българин и не мислиш като холандец. Да, това ли е формулата за на успеха? Ако искаме нещо да ни се случи хубаво. Може би, да. Но най-вече просто намеренията трябва да бъдат искрени. Аз наистина искам по този начин да помогна България да тръгна малко напред. И дали това холандското мислене, не знам, ама поне сме хванахме правилния път. А защо IT? Сега много хора сигурно си задават въпроса. Ние сме, имаме традиционни производства. Забрави за правим, тях. Да, да, не, абсолютно. Ако гоним традиционното производство, да излизаме от кризата. Картофи. Да, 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 идеално. Не, това няма да ни спаси по никакъв начин. Даже ако продължаваме по този път, ще станем най-евтината държава и шлеме в Европа, ако вече не сме такова. IT-то, защото заради две причини. Първо, можеш да обучаваш един човек в много кратък срок да функционира в, нали, в икономиката. Заплатите са много значителни и самото обучение е лесно и евтино. Как гледат холандците на българите? Ама честно. Аз спрях да питам. Защо? Гледаха преди. Добре, айде спрях началото, да питам. Когато дойде. Не, по принцип те нямат нищо лошо към българите. Въпросът е, че това, което, нали, дразни българите, че се ги отблъскаме от Шенген и подобни истории, това не е защото холандците имат нещо против българите. И нещо против са лоши хора. Не, не, абсолютно. Не, въпросът е, че това на холандците е някакъв последен инструмент, за да вкарат в България нещата в релсите. Така че това е нищо лично. Добре, ами благодарим за този разговор, Патрик Смит Йойс.